Шесто, 66 чаши свеж швепс. Неколко чаши. Не може шесто да си. О, не знаеш, шесто ще. Гледай, не ви се му... Айде, Нико! Не ви се му кажува загадки, он му кажува. Дай му литрата малко Нико да ципне. Дай нека шмърка това на църта детствата. Ovo je kočarski narkoman. Айде, бе! Нико! Ой, кора капата, пенсилема му го стил. Навръх брада, айде. Кажи, Айде, бе, натите се. Кажи, Речи го, ма го кажеш. да се на. Стvarno те, дай бе. На бръба. Навръх брада, мръда. Айде! Айде. Ходиш? Айде, това с пералната го кажеш. Той е Пералната по-лесно. слуши слуялища. Не знам да кажа. Пералната суши... Ако погодиш, ки ти дай ми айде са 20 донара. Ки ти дай ми 20 донара. Айде, Айде, яки. си го дай. Пералната слуши слуялища. Айде. Ама ако го погодиш, погоди. Да, да го погледам. Айде. Он е непис. Сос поделе. Пералната слуши слуялища. Кажи го, това 20 донара има, шутка. Възда другата има. Не замаря там. 666 чаши свеж швепс. Твоя звъни, дали ще? Не е интересно. Не, нека изпее разпукнала шапане. Айде. Разпукнала. Дай бе, не знаеш, айде. Разпукнала. Шарпланира, рататата, Разпукнала. И одела, ми одела. Айде! овчара. Не ми има. Ама Леле, китката ли е ovo? брат, Не, китка. Айде, Коля. правио вампир. Отиде да ми отица куро. Аман, прави Айде, Коле, вампир. Коле! 666 чаши свеж швепс. Не знае да кажа. Сега е мачкар, бе, не е кучка. Стvarno ли колко? Мачки вразу. Ге лошото. Плута! Леле, ovo me запали. Пау! Абе, запали таквото лудо. Дай стани